по-опасна атака. Има шансове пред Иршак. Ето хубаво подаване. Неделев. Това ще бъде втори гол. Иван Цветков реализира второто си попадение. 85-та минута на двобоя. 2-0 за Ботев. Голмайстор номер 19 Иван Цветков. На терена. Мариан Огнянов за Ботев. Тодор Неделев. Марвон Перейра. Румен Трифонов е там. На помощ ще притече и Даниел Пеев. Остро центриране в наказателното поле и това е гол. Този път няма прошка. Иван Цветков в 75-та минута прави резултата 2-1. Радост за феновете на Ботев Пловдив, а Иван Цветков е вече в прегръдките на своите съотборници. Заспаха защитниците на Локо София и с глава Иван Цветков ги наказа. Разочарование за Емил Велев. Ботев Пловдив отново излиза напред в резултата с гола на Иван Цветков. Никой не се ориентира при това центриране към Иван Цветков. Останал съвсем сам. Било доста по-голям успех за него. Сега няма засада Иван Цветков и това е гол. Иван Цветков реализира за 1-0 в 31-та минута. Тодор Неделев с това извеждащо подаване. Зад гърба на отбраната на миньор Перник. Просто задължи Иван Цветков да реализира. Морец изправен пред угрозата за поредна загуба ще поеме риска. Сега да видим обаче дали всичко няма да свърши Иван Цветков и 0-2. Ето това е големият голмайстор. Един шанс получи в матча Иван Цветков в 65-та и 6-та минута и той не го пропусна. Пооголиха се домакините в центъра на защитата. Тръгнаха малко рисковано да връщат гола на Вандер Виера и Иван Цветков в 66-та минута. На терена. Отново лесно отнета топка. Станислав Костов отваря голяма крачка и може да стигне до удар. Решава естествено да центрира. По-добра позиция има своя съотборник и това е 4-0 за Ботев. Тодор Неделев вкарва втория си гол в 65-та минута. Беше въпрос на време Ботев да напълни кошницата на Пирин и Тодор Неделев свърши точно тази работа. С 7 гола преди кръга, Неделев вече има 9 и доближава лидера в тази листа за домакините Иван Цветков. Отново много добри думи трябва да бъдат казани за Станислав Костов, който на няколко пъти не успя да се разпише и да вкара сам, но играе изключително да се появи на терена. Очевидно ще се изчака, защото Ботев вкарва трети гол. Ботев вкарва трети гол. Бултърсите избухват на булевард Източера. Луис Педро вкарва първия си гол в България. Ето, че не отне много време на деветката на Ботев да се разпише и в 79-та, всъщност 80-та минута на матча. Отново Ботев има 2 гола аванс. Центрирането на близката града свари защитата на Черно море е подготвена. Луис Педро е най-щастливият човек на терена, защото за по-малко 20 минути създаде няколко опасни положения и успя да реализира. Промуши се зад гърба на Себастиан. Ето сега Станимир Стоилов спокойно може да извърши своята смяна. Костадин Дяков ще замени Вандер. Пак сега към Вандер Виера, който излиза сам да видим. Трябва да сте на Вандер!
Бразилска фиеста, Артур Ояма и Вандер Виера около централната трибуна. Сашо Александров се излиза точно в момента. Поредно странно отиграване на Атанас Курдов. Започва да се чуват възгласи на недоволство от публиката на домакините. Мариан Огнянов сега успява да изостри атаката. Цветков към Ниршак. Меко подаване наляво. Това е много опасно и това е гол. 2-1 за Ботев Пловдив. След една чудесно проведена атака, Тодор Неделев се превръща в герой за своите. Второ попадение за младото момче с номер 8. 57 минута. Ботев прави пълен обрат. Тодор Неделев взривява трибуните в сектора зад Йордан Господинов. Ето къде отиде младия футболист на Ботев. Насочваме вниманието си отново към терена. Удар с глава и 1-0 за Ботев. Бобан Гранчаров. Центрирането от тъговия удар. Ето как съвсем сам беше оставен Бобан Гранчаров. Насочи топката в десния. Дадах шанс сега за малко повече скорост в нападението на Ботев. Добре се възползва там Рикет. Центриране и точно пред главата на Цветков. Топката избита. Неделев може да изравни и това е 1-1. Тодор Неделев вкарва и хвърля в екстаз публиката на гостите. 22 минута. Голямата надежда на пловдивския и може би на българския футбол Тодор Неделев с диагонален удар с левия крак прави резултата 1-1. И не мисля, че за 20 минути може да вкара гол. Това е Вандер, който се контузи сега. Изгуби баланс Иван Цветков, иначе можеше да стреля опасно с левия крак. Същото прави Мариан Огнянов. Феноменален гол. 48 минута, 3-0. Най-красивият момент в матча бе този мощен изстрел с левия крак на Мариан Огнянов. Поредно потвърждение, че този футболист се намира в чудесна форма. След като по-рано в атаката Иван Цветков имаше желанието да отправи. Положение за всеки един съперник на Ботев. Този път обаче късо разиграване, не се получи удара. Изстрел и това е гол. Феноменален удар. Вандер Виера сякаш реализира поредният си гол. Точно така. Вандер Виера, 64-та минута и 2-1 за Берое. Става интересно. Не, че не беше до сега, но Берое властваше на собствения си стадион с този изумителен удар с левия крак. Обаче Вандер връща интригата. Дали ще бъде задържана смяната? Тодор Неделев се е подготвил вече да се появи в игра. Избухна и секторът с феновете на гостите. Ето един от кандидатите за гол на кръга, класация, която сайта agrupa.news7.bg въведе. Станахме свидетели на някои прекрасни изпълнения. Това със сигурност е кандидат за номер 1. Никакъв шанс за Иван Караджов. Стана въпрос, че при този хлъзгав терен ударите са наистина много важна част от играта и се ориентира правилно Виера. От тук нататък става много сложно за Берое. Има изблъскан. Антонио Павлов обаче показва, че това не е невъзможно. Сега атака на Ботев Пловдив. Фантастичен гол и жълто-черните повеждат още в 8-та минута на мача. Такъв гол на Станислав Костов. Много силен шут. Божидар Митрев няма какво да направи и така Ботев повежда на Локомотив с 1-0.
След 8 минути игра, разочарован Емил Венев, радост въобщава на гостуващия отбор. Вижте колко добре намери топката Станислав Костов. Забоде я неспасяемо в левия ъгъл на Божидар Митрев. Имаше достатъчно време да я поведе. Никой от защитниците в червено-черния екипи не го посрещна. И този бомбен шут не остави шансове на Божидар. Алджийски тръгна да атакува, отстъпи, изстрел и какъв гол само. Какъв гол само, докато анализирахме повторението. 1-0 за Ботев. Наистина гол шедьовър. Минутата е 60-та. Наистина гол шедьовър. Ето това липсваше в матча до тук. Липсваше нестандартно действие, липсваше изненада в предни позиции и тази изненада стана факт след страхотния изстрел от дистанция на футболиста с номер 10 Вандер Виера. Още веднъж и още веднъж късото изпълнение на Борис Галчев и от тук с левия крак наистина неспасяем шут в горния десен ъгъл на вратата на Янко Георгиев. Майсторско изпълнение, не може да отречеш. Майсторско изпълнение и говорихме за далечните. Мариан Огнянов с добро подаване. Атаката на Ботев изглежда опасна. Пас към покрития Иван Цветков, който шутира от големи прави резултат с добро подаване. Атаката на Ботев изглежда опасна. Пас към покрития Иван Цветков, който шутира от големи прави резултата 2-0. Добре, много добре видя включването на... Vamos, Gil,